Верителната е все Тракия. Здрасти. Здрасти. Е, ужас. Тя не трябва да мърда, че иначе по-зле. Не се знае. Това са новите спирки. Линейките преди колко време извикахте? Тие не могат да разберат. А на коя спирка не могат да разберат? Чудо. Така е, да не трябва да се стъпва. На хлъзгали са плочките, всеки ден падат по много хора. Тръгнала е да ние сме да... 200 метра би госпожа Нема. Идва, добре, идва. Идва ли някакто най-накрая? Идва е къде. Преди колко време я повикахте? Идва. Знам колко сме замаяни. Не мога да мръдне жената. Паднахте ли какво? Да, е тук са подхлъзнали. Падна всеки ден, пада тук по 30 случая най-малко. Ето, гледайте сега как се изкачва там. Гледай какво сте. Ужас. За гърба кръста е, тя не мога да мръдне. Въй, въй, тя е направо горката. Ужас, не мога, аз се надявам. Дигайте така.